Казахме ви, трудно се намират съперници в тази супер тежка категория. Кубрат Пулев, България. Жребия беше много склонен към Кубрат Пулев. Виждате го на вашите екрани. Един от лидерите на българския национален отбор. Обеща да се сбие Кубрат Пулев, не го прави много често, не е по него вкус, предпочита да контрира своите съперници, ако може да ги нокаутира с резките си тесни прави, които има, го прави с удоволствие. Не е от боксерите, които имат вкус към размяната, не би го и посъветвал, в тази тежка категория ударите са доста силни. Той е един от малкото боксьори в света, би казал. Даже които са доста пъргави с краката. Това е тежка категория, а той има техниката на един боксьор от леките категории, може да се каже. Гръцкият боксьор за мен напълно е познат. Шампион на Гърция, какъв може да бъде? Освен това спечели и едно първо място на, на купата Акрополис преди две години. Турнир, който беше в Гърция, там лесно не дава победи, когато трябва да се бие срещу техен човек. Пет на нула вече авансът на Кубрат Пулев. Много добра комбинация използва съвсем икономичен е Кубрат Пулев. Лентесен е елементарната комбинация, по-простичко е, както се казва от А до Б, правата линия е най-доброто и най-бързо може да се стигне от точка А до точка Б. Именно такива са съображенията и на Кубрат Пулев, не случайно изповядва той и тази теория. На път е да откаже своя съперник, много силни удари и това ще бъде според мен и края, не само нокдаун. Да видим дали обаче самият боксер няма да се откаже. Виждаме и гръцкия тренер да се качва на ринга. Знак за това, че неговия боксер не е в състояние да продължи. Е това беше. Очаква, че днес най-сетне ще видя Кубрат Пулев да играе един четирирундов мач. Мач, надявам се, че поне това ще се случи на финала. За съжаление, той не може и да подложи на изпитание по този начин и своята издържливост. Той не е наясно доколко е трениран с тези мачове, които завършват в първия рунд. Затова именно, както казах ти, на него му трябва съперници, спаринг партньори от чужбина. Ясно. Знаете, че идеята гръцки национален отбор да тренира в България също не е от най-удачното за Кубрат Пулев, защото ясно това е състезателят от удара в гръцки национален отбор и горе-долу толкова би продължил всеки един мач срещу него. Да, след този матч сигурно и у Петър Лесо ще възникне колебания, дали изобщо да кани кубинците, защото ставаше дума за спаринг партньор за Кубрат Пулев. Другите си имат своите спаринг партньори. Така от тук нататък отиваме към последния полуфинален двубой от първия сеанс на днешната програма от полуфиналите на турнира Странджа. Този полуфинал ще излъчи съперника на Кубрат Пулев, който видяхте го беше напълно безапелационен в своята среща. Един срещу друг ще се изправят грузинеца Улупха Нидзе срещу кубинеца Роберт Алфонсо. Двама боксери, които вече видяхме тук.